Аз не очаквам и не съм очаквал от който и да бил политически партньор на блока нищо друго, освен заедно с мен да изпълнява политическа програма, по която сме се подписали. Дали ГЕРБ били предали реформаторския блок, дали не, въобще не ме интересува. Ние с ГЕРБ нито сме женени, нито сме приятели. Ние сме подписали обща програма за управление. Както прави една малка политическа сила, защото реформаторския блок е малка политическа сила в рамките на 10%. Ако искаш твоите цели да бъдат реализирани, ти трябва да намериш начина да ги инкорпорираш в така, щото те да станат цели на мнозинство. Защото само мнозинството, само 121 човека, натискайки бутона в парламента, правят от твоята мечта закон, който променя системата. Ако не можеш да направиш това, всъщност ти не ставаш за тази работа. Аз мога да намеря около 100 причини, защо не трябва и не бих могъл да продължа да се занимавам с това. Защото е тежко, защото е лошо, защото лошите са много и ако ние не сме само реформаторския блок да изпълним целия парламент, няма как да стане, защото винаги ще има някой, който да ни пречи. Да бе, ще ти пречи. Когато сваляш милиони от частни печалби и ги връщаш в публични фондове, естествено, че ще ти пречат. Но целта на политиката е това. Да вкараш собствените си идеи, собствените си цели, като цели на мнозинство. Другата цел е ти самия да претендираш да си мнозинство. Аз знам, че общността, която представлявам, не е и няма да бъде мнозинство в България. По много причини, които сега не искам да коментирам. Огледайте се около себе си. Знам, че общността, която наистина желае промяна, правила и ред, е малцинство. И единственият начин целите на това малцинство да бъдат реализирани е неговите политически представители да могат да формират около тези цели мнозинство, което да ги наложи. С кого, как? Това е втори въпрос. И това е цената, която трябва да бъде платена. Морална чистота. Само ние сме най-добрите и хубавите и само ние знаем нещата. Не е така, за Бога. Претенцията за единственост е претенция на егото и претенция на неосъществените хора. Целта да формираш общност от хора, които могат да припознаят твоята цел и като тяхна, без задължително да им обясняваш, че те са по-лоши, че те са по-примитивни, че те не са толкова възвишени и морални като тебе, е начинът, по който да реализираш усилие. И това се случва от детската градина, когато децата строят неща в пясъчника, до това да управляваш държава. Такъв е начинът, по който функционира едно общество. И ако не си го научил, значи си още за детската градина.